С усмивката на 9 март, здравейте, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. До вечер в 18 часа в салона на художествената градска галерия предстои един неповторим концерт под кодовото име Тода Бора. Тоест, благодарност. Тода Рада. Извинете, грешката е моя. С участието на един от най-популярните музиканти-виртуози в историята на съвременна Варна, пианистката Жанет Бенут, цигулария Красимир Щерев и сопраното Даниела Димова. Този концерт е посветен на 75 години от спасяването на евреите в България. Приятен повод да поднесем и нашата благодарност към този жест, направен от българското общество преди 75 години. Затова поканих виртуозните цигулари да ми гостуват с минути за култура. Здравейте! Здравейте! Красиво побеляла Жанет Бенун, която ни крие своето еврейско родство и своите родители. И сигурно има какво да ни разкажа. А Красимир Щерев, без който не минават най-виртуозните концерти в историята на Варна, защото знае как да омагьосва с цигулката си. И така, нека първо да попитам Краси, какво включва програмата до вечера? Какво да очакват зрителите, които би трябвало да уважат и вашето музикално майсторство и този обществен факт, отбелязан 75 години от спасяването на евреите в България? Това е една действително интересна програма, включваща така немалко количество песни, да не изборявам точно бройка, и няколко инструментални творби. Като песните, повечето от тях ще бъдат с съпровод, освен на пиано, разбира се, и ще бъдат съпровождени и от моята цигулка. По отношение на инструменталните пиеси, разбира се, няма как да мине подобен концерт без така популярната мелодия от филма Списъка на Шиндлер, написана от Джон Уилямс. Разбира се, песните са не по-малко интересни и популярни. Хава на Гила, която едва ли не се пее и свири в цял свят. Не едва ли не, а се пее и свири в цял свят. Може би колежката ще ми продължи мисълта. Нека да допълним програмата и със съдействието на Жанет Бенун. Най-напред една малка корекция. Концерта се казва Тода Раба, което на иврит означава благодарност. Това е нашата благодарност за събитието, което е станало преди 75 години. Някои правят изложби, други конкурси, има филми посветени на това събитие, има градинка в София, която се прави в момента, също посветена Йерусалимска градинка на това събитие, а ние правиме концерт. И това не е за първи път? Не е за първи път. Когато беше 70-та годишнина от спасяване на българските евреи, ние направихме концерт, но от тогава много сме обогатили нашата програма. Тя вече не е същата и ние не сме същите. Даниела пее на 4 езика песните. Пее на ладино, на идиш, на български и на най-стария арамейски език. Пее една молитва, кадиш, молитва за умрелите, защото за голямо съжаление над 11 000 евреи от Македония и другите са отишли в концентрационните лагери на смъртта и почти никой не е спасен от тях. Трябваше да допълним композиторите, които са включени в концерта. Композиторите са основно еврейски и български. Като българският композитор е с еврейско потекло, а той е Панчо Владигеров. Майката на Панчо Владигеров е била
еврейка. По повод на някои композитори мога да кажа, че всъщност тръгна всичко от личния контакт с тях. Ако ми разрешите, ще разкажа. Да. Преди около 14 години дойде Жул Леви да представи във Варна своите нови сефарадски песни, заедно с Нина Аладжем и Ида Финци. Тогава аз чух неговите песни, харесах ги много и едва ли не взех нотите от ръцете му. Той ми ги подари. Даниела хареса тези песни. Направихме ги и ги записахме на компакт диск. Малко по-късно, след една година, случайността ни свърза с Николай Кауфман и той започна да пише песни, включително някои песни и за нас. И направихме втори компакт диск, в който включихме негови песни. Междувременно се запознахме и с други композитори, включваме и тях в концерта, така че публиката предстои да чуе неизпълнявани от нас песни. Популярни и не толкова популярни обработки. Песните са популярни, но обработките са, някои от тях са от живи композитори, които публиката ще чуе за първи път от нас. А самия Краси Щерев, нали, вдъхновено събитието, за да напише той своя композиция? Защото ми се чуе, имаш успешни опити в подобни творчески посоки. Честно казано, това не е някаква така моя страст, не е нещо, по което залитам, но не ми е чуждо, тъй като от ранна детска възраст композираш? Композираме силна дума, но моя дядо, на който дължа факта, че аз съм музикант и свира на цигулка, беше голям ентусиаст и освен, че композираше и пишеше текстове на песни, ме караше аз да измислям мелодии, аз да пиша песни върху стихотворения. Разбира се, те са простички детски нещица, но така да се каже, имам известен опит и се наложи за този концерт, не че се наложи, но решихме, че ще бъде добре с едно песента Хава на Гила да има едно така малко въведение тип каденционно и вчера реших да направя нещо по въпроса. Значи публиката ще бъде приятно изненадана. Имам предчувствието, че този концерт на един дъх ще премине. Надявам се. Добре, ако трябва да припомним с исторически данни тази случка, това спасяване, което е феноменално в по-новата история на България. Това са над 48 000 евреи, които не успяват, хубави смисъл на думата, да стигнат до концентрационните лагери на Германия. А твоите родители са свидетели на тези събития. Да. Били са потърпевши. Какво си спомниш ти? Сигурен съм, че са споделяли своите вълнения, своите мъки и ужаса. Майка ми, когато говореше за тези години, тя обикновено плачеше, като по-емоционална, като жена. Баща ми избягваше да говори за тези неща, но винаги на този ден носеше вкъщи бомбони и портокали в знак на това, че сме оцеляли, че благодарение на това ни има и нас. А какво разказваше майка ми? На 9 март, майка ми е от Дупница, на 9 март влаковите композиции са били вече край Дупница, готови, за да поемат евреите от Дупница. И не само от Дупница, те са били там изселени много и софиянци, включително и в тяхната къща. Е имало още три семейства,
в техния дом, изселени от София. И те са били готови, за да потеглят на следващия ден сутринта. Моята баба е стягала бухчите, майка ми тогава е била 20 годишна и е чула от съседната стая как дядо ми е казвал какъв е този чаис на лилито, така си казваше майка ми. Ти не знаеш ли къде отиваме? Явно чуло се, не е било съвсем ясно, но вече се е чуло къде отиват. В същото това време баща ми е бил в трудов лагер, бил е лишен от правото си да адвокатства, защото той е бил адвокат, първо в трудов лагер, после гладач в една русенска фабрика и се е върнал към своята професия едва когато Закона за защита на нацията 1944 година е бил преустановен. Това е било за тях много голямо събитие, което никога не забравиха до края на живота си. Нито събитието, нито благодарността за това, че са оцелели. Чест прави на тогавашното правителство на Българската православна църква, че така енергично са се намесили, включително и Съюза на писателите и много културни дейци, за да спасят българи и това да бъде феноменален елемент в живота на евреите. Добре, аз допускам, че този концерт ще има някакво продължение. Не може само едно излъчване, доколкото дочух пресиви турне с Тода Раба. Така е, така е. Ние на следващия ден, на 10-ти, изнасяме концерта в Бургас, на 11-ти в Добрич, а ако ни поканят, защо не и другите в България, в Израел, в Чудовина. А ще да попитам, не ли време тези неща да покажете и там, на място? Ще бъде великолепно. Това е моята мечта. Щерев, трудно ли се прави подобен концерт? Не бих казал. Изисква усилия безспорно. Това е малко по-особен. Честно казано, когато човек има отношение по темата, положително, разбира се, всичко става както трябва, дори да са нещата по-трудни за сглобяване, за постигане. Аз мисля, че музиката е прекрасна, много приятна за слушане. Има действително впечатляващи творби от всякакъв род, както и дълбоко философски от сорта на Кадиш, молитва за мъртвите, която Равел е написал действително гениално. Не, че другите му творби са по-малко гениални. Аз допускам, че Даниела Димова ще си позволи да импровизира превода на песните, за да приобщи публиката с внушението на самите песни. Какъв е входа за концерта? Входа е символичен 6 лева. 6 лева. Това няма да затрудни меломаните на Варна. При това имената ви са достатъчно популярни и магнетични. Какво ви предстои? Задава се пролет, после лято. Знам, че програмата ви е пълна и преподавате в същото време в Националното училище. Не, аз вече не преподавам. Краси. Какво се случва с теб? Нека Краси да разкаже. По отношение на работата ми, в Варненска опера имаме достатъчно богат афиш. И повече от богат. Повече от богат. За радост на меломаните, паралелно с това преподавам в училището по изкуствата, както сега е редно да отбележим. Да, винаги ме на уста музикалното училище, защото аз съм възпитаник на музикалното училище, но в момента системата е по-различна. Води се училище по изкуствата, Национално училище по изкуствата и Добри Христов. Да, там преподавам. Задават ли се новите таланти?
Откриваш ли ги? Слава Богу, таланти има. Таланти има, но системата трябва да бъде преосмислена, защото за мен старата работеше неизмеримо по-добре. Еми, значи преподавали като тебе могат да променят тези неща? До някъде да, но генерално няма как. А какво се случва с хорморски звуци, където са също корепетитори? Новото при хорморски звуци е, че сега диригентите са двама. Към Русица Щерева, която е дългогодишен диригент на морски звуци, се добави един млад, талантлив диригент, Стефан Бояджиев. И срещата на двете поколения е много интересна. Започнаха да идват и нови млади хора, така заинтересовани от новите неща, които се случват. Даже наскоро, миналия месец, в края, направихме в мол, Гранд Мол, направихме един флашмоб. За радост на публиката. За радост на публиката, за това да покажем кои сме ние. Имаше и изпълнения от хористите, имаше изпълнения от танцьори. И беше много, много приятно, нещо ново, нещо, което не е правено. Така че хорморски звуци, наред с старите форми, вече търси и нови форми. Затова ще бъде популярен тази музикална емблема на морската ни столица. Съзнателно помолих Красимир Щерев да си дойде с цигулката, която е неизменна част от неговото ежедневие. Всеки път, когато гостувам. Нека да зарадваш зрителите на Минути за култура, все пак до вечера концерта. Може би ще покариш нещо от богатата музикална програма. Да, макар и суровичко, така смятам, че ще бъде в достатъчно... Какво ще чуе? ...приличен вид поднесено. Ще изсвиря въпросното въведение към песента Хава на Гила, което така дойде... Успя да сътвориш. Съвсем спонтанно. Да го чуем и ние съвсем спонтанно. Съжалявам, се превръщаме в зрители и слушатели. Аз ви благодаря за тези откровения и ще си позволя от името на екипа на телевизия Черно море на рубриката Минути за култура да поканя меломаните и гражданите на Варна да споделят тези музикални вълнения, предизвикани от великолепната тройка Жанет Бенун, Красимир Щерев и Даниела Димова в този концерт Тода Ръба, 75 години от спасяването на българските евреи. Концертът ще започне точно в 18 часа в салона на градската художествена галерия. Споделете, приобщавам ви по този начин, уважаеми телевизионни зрители, и благодаря ви, че и днес, четвъртък, 9 март, бяхме отново заедно.